Уважаеми дами и господа, здравейте отново в далечната 2001-2002 година. Относно какви компютърни програми ще правим? Естествено, компютърни програми от 2006 година, той е резервен ми доста напред. Било неудобно от 2001-2002 за кмета на град Добрич. Честито го, господин градоначалник, казал се Антони Найденов. Кандидат кмет за Добрич, обаче нямам претенция да ставам кмет. И подкрепял само кмета на Добрич, който може да вдигне Добрич, както едно време. Точка. С моя психологически профил, ама случайно, ако ме харесат, аз какво да направя? Но нямам желание, защото никой не ме е търсил. За София по този начин, кандидат кмет в София, но няма да ставам и кмет. Относно нещо, което ще коментирам от 2001 година, 5 години по-късно, малко неудобно за компютърни програми във Варна, Варненска област, точно така, бизнес, висше образование, двата университета, че юрист храбър, аз не съм храбър да ям бой постоянно. Вашите глупости. Така съм облечен нарочно. Така, спортно. Как съм? От казармата. Не съм бил в казарма. Така. В Добрич по същия начин. София по същия начин. 2005-2006. 95-96. Така. Относно 2001-2002, какво ще кажете? Път на безопасност. Късмет, какво да правим? Плюс уебсайта. Идеално. Ще го направя много пъти. Уебсайта мога да рисувам много инжекции с наркотици. Това съм си го преписал. Аз какво да направя? Съжалявам. Пак ще си направя детското, това е. Така съм погледнал. И ще стане някой ден баща, така. Счетоводна програма ще правя за Столична община, всички кметове, плюс правителствата, плюс как беше. Това е 2001-2006 година, така. Самче от 2016, самче от 2006, самче от 2011, самче от 2016, самче от 2021 година. Още 4 години имам, ще ви гледам сира. После ще дам още отговори. Счетоводна програма, калкулатор, дневник, така, това е информация от 2001-2002 година, така, приложение, така. Всичко, което сте видели от Windows, наречено общата система в различните производители смарт телефони и операционните програми, е направено вече, така. И аз това ще го направя, пак го правя, това е. От начало, аз съм този човек, но да ма целите психологически в мозъка, относно една хидрограма с извинение, един проектор, да сложа една презентация на въпроси и отговор, да ми се дава отговор да го направя, това аниматор се нарече, 3D анимация, макроменя чистито, 2006 година, стара информация, точно така, това, което съм го махнал, е стара информация, но мен ми трябва това нещо. Макромедията може да се взема и старата, и преиздадени издания и така нататък. Това, което мога да кажа, доста неудобно било за социално слабите в социално министерство, кого сте цели в Добрич. И в София, София област, какви глупости приказвахте, така. Ами ще си платите книгите, бе, аз какво да направя? Кът нямате, ще влизате в интернет, ще ровите, ще четете, ще пишете по този начин. Какво да кажа? Това е сега, аз мога ви изглеждам по този начин на един от военноморското принцип, но не съм такъв. Това е едното. Относно да ма целите психологически системата на убива по този начин, икономически, аз мога ви кажа, че когато съм се дразнил принципно и като съм звънял на 112, един от тях ли съм, така. Докато се опитвате да правите проблем с записа, изобщо не ме интересува. Това е. Относно филмите, да не съм във филмите клонинг. Мозъчни донори от 90-те години. Мен ми остава удоволствие какъв ви вашия мозък. Така. Мен ще ме обидите за представление. Полицейска академия как е? Карамбол, много идеално. Максимален риск, там съм го минал вече. По психология, така. Другите филми, кои бяха Доктор Долитъл, чистито. Така. Относно какви дори светеца, идеално, безплатно за Москва. Само от Москва ще му обяза това нещо, смеят се. От Русия, така, от Евразийска съюз, Европейския съюз, Нью Йорк. Така, ама нямате право да използвате някакъв човек, който няма такова образование. И кой е учил? Като след 90-те години, кой не е учил след 2000-та година, какви са минусите? Вие ми знаете минусите, ама по изкуствен начин да ми правите проблем да не поддържате общите части, ме изобщо ме интересува какви е вашия финансов портфел. Това, което мога да кажа, нищо няма да вземете по принцип. Както и в град Добрич по същия начин и така. Нещо друго да казвам е психологически. Относно батериите спрямо, че ма е гнус, гнус ма е просто. Много ниско сте паднали. Това е периода 1996 година. До там ли падахте да ма целите мене? Колко неудобно. Така, компютърни програми направено. Нещо да казвам? Направил съм го вече. По проекто приложение съм го направил.
до местно ниво, до правителство, всичко, захранено, всичко само пръпушни къщица. Сега финансово ще ме ударите. Така. Ми аз мога да ви кажа 55 причини, че не ме искате. Образованието ми 50 причини, каза 50 години. Финансовия сектор, те станаха 100 причини от 2016 година. Относно това, кое умея, какво, как го правя, по същия начин, като съм бил малък. Ема виж, убите един ученик. Мен има интересува. И в моята жилищна кооперация в Добрич имаше различни, по различен начин образователно, но не са правили такива глупости. Ами така е, това е се, то по поддръжката, по приказката. Това е истината. В София беше по същия начин, това е истината, ама то тук не мога ми дати акъл. Да си го направи, това като не сте се реализирали по някакъв начин, като не е констатирано това нещо, точно така да ма целите в, по този начин няма смисъл. Това какво да ви кажа, не е смешно. Що целите хората икономически? Що ги целите образователно икономически в Столична община хората? Сега какво ще си помислите? Че мозъка ми влязал на бившия министър господин Младенов и бившия председател на ВОД, господин Ананев. Павали глупости, е, играйте си, правите майтапи с телевизорите и с смарт телефоните, с публични личности в мозък. Спрямо шумете на тавана и говорите просто ти. Това е. Да не е оня филм, който е облечен с медуза или по този начин водолазите от военноморството, примерно отгоре имаме един жълт, тот, че е лудниста, лудниста за един военен генерал, психиатър, да. Но относно технологията е нормално. Ма да го правите нарочно това нещо, що го правите? Мислял съм се нашия мандура отгоре, бе. Какво да направим? Един чаршав съм си сложил и съм си нарисувал на 3D графика, на 5D графика, че съм станал клонинг. После пък съм станал робот. Какво ще кажете? Аз съм за първото и второто, какво ще кажете? Преписал си. Ама аз имам образованието, бе. В 98 година. Но ще ви кажа още едно нещо. Тъй като аз го казвам по различен начин. Тези, които се препознават по този начин, нямат право да се ролят в личен живот и като са го направили това нещо в миналото и като работят друга позиция, вече по друг начин са изродили хората, изродили, имам напред, възродително през последните 5-10-15 дни, нека да ни вратите интриги с клуб Възраждане G28. Защо? Защото G15 имам някакъв проблем. От G28, така. Г100 къде е в София? За големия малък, среден малък бизнес. Какво ще кажете? Че съм откраднал нещо ли? Сега без зъби съм останал, с зъби съм останал. Какво е това? То предварително се знае какво ще направим. Не сте ми свързали мозъка с военен компютърен чип от Министерството на отбраната да крадете по този начин. Че ви тук нямате право да вратите интриги с това нещо. Къде в законодателството, сегашното законодателство, Столична община, имате право да го правите това нещо и в район трябва. Какво по-малък, бе? Вие лъжите. Това е, лъжите образователно. Това е. Вие лъжите, цялото Министерство на образованието ви се смяха. Ви се смяха, че лъжите. В правосъдието лъжите. Това е. В Министерство на економика лъжите. Министерство на економика на транспорта и съобщенията лъжите. Това е. Неграмотни. Или спредавате важност, защото нямам право да го кажа. Той няма да го кажа това нещо. И в Добрич е това нещо, Добричка община. И във Варненска община е това. Това е. Аз съм завършил икономическия университет във Варна. Какво да кажа? Икономика. Какво ме интересува? Така е. В район Триадица как е? По квартали. Мен не ме интересува кой е виновен, кой не е виновен. Не ме интересуват общи приказки. За лагалката, за детето, за бебето няма мини номер. Икономически. Това е. Какво детето? Икономически е така. Да се предаваме общи приказки. Няма вратите интриги с 95-96 година, с 2005-2006, както и разликата му. С 90-91, до 90, коя година беше? От 1900... Няма да прехвърляте година, ген. Ген. Не аген, бе, ген. Но то трябва да има ген малко. Какво ще кажете сега? Ще живея по-малко ли? И то е публично това нещо. Защо го правим? Ми така, 89-та, 94-та. Плетката застана. Нищо не мога ми кажете. 90-та година, 95-та. Нищо не мога ми кажете. И така, всяка година до разбрахте плетката. За баба Марта вързала, Мартенци вързала по образованието спрямо какви проблеми имам аз като кандидат служител. Било неудобно.
февруари месец 2022 година. Е, това разбрахте какъв е проблем. Това е, ми не само аз правя проблема, ви си ги измисляте. Благодаря за вниманието. Но същевременно да ви кажа, че имате много емансипация за величие, така. Искате ли да стана свидетел? Ми извикайте, ма без лудницата, обаче ви как ще лъжите правосъдието. Как лъжите правосъдието и МВР? Колко се смях? Как лъжите министерствата и чужденците, как ги лъжите в чужбина? Всички останали държава. Как лъжите? Ми не ме интересува. Аз нямам нищо общо с музикално-филмовата индустрия. Това е. Лъжите, точка. Нямам нищо общо с никой, защото сте нагли. Такива. Отгледали сте от малки и сте нагли. Това е. По наглост. Аз не съм наглен да се бъркам в чужди бизнеси. По психологически начин. То си личи кой, кои са били с шансове и как са станали нагли. Не могат да носят отговорност, защото вече са, извинявам се, изпята песен. Няма да носи отговорност за някакъв частен имот, за нещо повече от един частен имот. Това е. Това, което мога да кажа. И вие имате частни имоти по принцип. Носете си за вашите частни имоти. Това е. Принципът, че сте никакви. И разбрах какви са познати си в Министерството на вътрешните работи и Министерството на отбраната от последните 32 години. Това е. И не ме интересува. Това, което мога. I don't care. I don't care. И не ме интересува. Това е.